Ново да я виждаш? Да, знам. Ще трябва да намеря начин да говоря с нея и да й кажа истината, че я обичам, че съм влюбен в нея до уши. Чакай да видя дали ще ни обслужат. Тук никога няма никой. Госпожице! Хуан Мануел Бернал, Плутарко Аса, Алфа и Ана Клаудия Таланкон. В мексиканския филм «Романтични преживявания» по идея на Алейда Амая. Сценарий Хуан Карлос Алкала. Участват още Енрике Нови, Адриана Пара, Херардо Акуня, Румина Кастро, Маркус Валдес, Маурисио Гарсия, Октавио Бургеньо, Сусана Саласар, Едуардо Венегас, Хулиан Антоняно, Таня Аредондо, Гарсиела Ороско, Мария де ла Луз Сендехас, Алисия Лагуна и децата Мариана Руби и Херман Валдес. Музика Хуан Лино. Режисьор Алфредо Салданя. Осми епизод. Мариана. Сега научих от Доня Карлота, че е казала истината на Анастасия. Да, знам, и мама ми се скара. Помоли я да ти прости. Виж, аз отрекох всичко и ти трябва да ме подкрепиш. Не, Летисиен. Не бива повече да лъжем. Не ми погаждай номера. Бяхме се разбрали нещо и аз ти се доверих. Трябва да се научиш да отговаряш за постъпките си. Помогни ми, моля те. Летисия. Ще продължаваш да твърдиш, че си била ти. Обещай ми. Не, не мога. Не е хубаво. Ако не го направиш, ще ме принудиш да кажа на мама, че между теб и Оскар е имало нещо. Но това не е вярно. Той ми каза, че те познава отпреди. И разбирам защо. Това е лъжа. Помисли си добре. Ако кажеш истината на мама, ще се погрижа да научи какви ги вършиш с Оскар. Така се радвам да ви видя, госпожо. Не ви очаквахме толкова рано. Умирам от желание да прегърна съпруга си. Къде е Оскар? Разбира се, господина, както кажете. Да, разбира се. Поздравете семейството си. Благодаря. Лиглио. Идвам. Мариана. Паса. Влез, заповядай. Защо си казал, че ме познаваш отпреди? Защото е вярно. Не, Оскар. Видяхме се за първи път, когато дойде тук. Не.
Само ти ме виждаше за първи път. Аз вече те познавах. Откъде? За какво говориш? Видяхте за първи път в болницата. Отначало те наблюдавах мълчаливо, после научих адреса ти и така се озовах тук. Наех това жилище, за да бъда по-близо до теб и да имам повод. Да имам повод да се запознаем. Но защо? Не разбирам. Защото съм влюбен в теб. Обичам те, Мариана. Но кой може да бъде? Достатъчно ми беше да те видя и вече нямах никакво съмнение, че повече няма да помисля за друга жена. Не е възможно. Ти почти не ме познаваш. Мариана, за какво ми е да те познавам? Щом мога да чета в очите ти? Не е възможно. Не. Не. Просто те моля да ми дадеш възможност. Само една. Да те направя най-щастливата жена на света. Всичко е толкова неочаквано. Много съм объркана. Боиш ли се? Не. Не е това. Мариана, моля те, само да ми позволиш да те обичам. Не ми отнемай илюзията, че някой ден ще изпиташ към мен същото, което аз изпитвам към теб. Ако се бяхте обадили, че пристигате днес, господин Оскар може би нямаше да замине. Но той ще отсъства само няколко дни, нали, Хуана? Да, така ми каза, макар че... Какво има, Хуана? Господин Оскар се държи много странно. Представете си. Каза ми, че заминавал за малко, а е взел дрехи като за цяла година. Нали го познавате? Той си е такъв. Да, вярно е. А не остави ли някакъв телефон за връзка? Поръча ми, ако някой го търси, да му кажа, че може да го намери на... Как се казваше онова нещо? На мобилния. Точно така. Добре, щом приберем багажа, веднага ще му се обадя. Здрасте, здрасте! Чичо! Здравей, малката. Как си? Ти как си? Добре. А ти? Да видим. Добре съм. Утре излизам от болницата. Така ли? Много се тревожих за теб. Защо не дойде да ме видиш? Защото съм много зает в семинарията. Снощи ме пуснаха да изляза, ама съвсем за мъничко. И отидох да поговоря с татко ти. Но се молих много за теб. Как си? Какви са всички тези пакети? Това са подаръци. Искаш да ги отворим? Да. Добре. Да видим. Ама само който аз кажа. Е, кой? Ще започнем от най-малкия.
Ето го най-малкият. Да видим. Да, този. Да видим. Това е веришка. Да. Хайде, дай да ти я сложа. Изправи се малко. Я сега да видим. Така. Готово. Ето. Виж как добре ти стои. Направо нямам думи. Жалко, че Марианна вече си отиде. Иначе щях да я покажа. Да. А аз щях да се запозная с нея. Но нищо. Татко ти ми разказа за нея. Какво ти каза? Че тя е много красива и че той е влюбен в нея. Да ти кажа ли нещо? Какво? Мисля, че много скоро ще си имаш нова майка. Браво! Сега ще отворим този. Я да видим какво е това. Прощавай, но не мога да ти отвърна със същото. Какво има, Марианна? Моля те, не ме разпитвай. Много съм объркана. Но аз те обичам. Марианна. Никога не бих те наранил. Никога. Да, но... Само една твоя дума. Едно, може би, за да имам надежда и да продължа да чакам. Но аз не те обичам и може да те нараня. Не е редно да ти вдъхвам надежди. Нуждая се от теб. Кажи ми да. И ме направи най-щастливия човек на света. Да, но... Аз... Не ме насилвай, моля те. Да поговорим друг път. Чао. Кой е? Здравей, аз съм, скъпи. Сара? Току-що пристигнах. Мислих, че ще останеш още няколко месеца. Вече съм напълно здрава. Оскар, трябва да дойдеш. Искам да те видя и да ти разкажа колко добре се чувствам. Не можеш ли да отмениш пътуването си? Къде си? В Пуебла. Пуебла. Не ми казвай, че няма да си дойдеш. Трябваш ми тук. Не искам да съм сама. Много си ми нужен. Ще направя всичко възможно. Много ми липсваш. Да, и ти на мен. Да, ще си дойда. До вечера. Ще кажа на Хуана да ни приготви празнична вечеря. До скоро. Много те обичам, скъпи. Да, да, да. До чуване. Идваш от Оскар, нали? Но какво има? Защо е тази физиономия? Не, нищо. Чакай, чакай, малката. Бяхме нещо. Не ли ти си? Предпочиташ майка ми да научиш, че ходиш с Оскар. Не е вярно. Е, както искаш. Знаеш какво те чака. Не ме заплашвай, Летисия. Защо ме притискаш? Ти трябва да кажеш истината. Томас е твое гадже. Знаеш, че мама никога няма да ми позволи да тръгна с него. Най-добре е да запазим нашата тайна. Аз ще се виждам с Томас, а и ти ще можеш да се виждаш със съседа. Но аз не се интересувам от него. А и това, което ми предлагаш, никак не е хубаво. Какво значение има? Не каза ли, че искаш да сме приятелки, сестрички?
Тогава по-добре си мълчи. Защото аз разчитам на теб. Ей, мисля, че можем да си тръгваме. Чувствам, че вече нямаме работа тук. Искам да мина да се сбогувам с Хисела. Очакай, защо бързаш? Нека първо се оговорим с Алехандро. Защо? Може би утре ще има нужда от помощ. Не, не, няма какво да се оговаряме с Алехандро. Да се оправя както може. Мили Боже! Сега пък какво ти е? Просто ми писна. Това е. Писна ми от глупостите на сина ти. Това е. Прекалено много му се месиш. А това не е добре. Да. Може би имаш право. Бих могла да престана да му се меся, ако не правеше толкова глупости. Днес, например. Слушай, днес, например, се е скарала с Тамара. Видях я, беше съсипана. Толкова безутешно плачеше. Трябваше да я видиш, за да разбереш какво искам да ти кажа. А мога ли да знам за какво са се скарали? И ти ли не знаеш? Не, нищо не знам. И ти ли не си разбрал? Какво? Че Тамара от край време е влюбена в сина ни. Да. А какво прави Алехандро? Отблъсква я. Ей така. Не искам. Не, не, не искам. Не ми харесва. Ланка, моля те. Това не е наш, а техен проблем. Остави ги! Ще го оставя, ако ти престанеш да го прикриваш. Не, почакай. Аз никого не прикривам. Не смесвай нещата. Аз просто го подкрепям. Това е всичко. Подкрепиш го? Да, подкрепям го. Аз съм обаща. За да продължава. За да продължава да се среща с онази сестричка. В това ли го подкрепиш? Да, щом... Тя е жената, която е избрал. Да. Стига, моля те, не искам повече да те слушам. И ти си ми дошъл до гуша. И ти си ми дошъл до гуша. Не знаеш как се радвам, че утре внучката ни най-сетне излиза от тук. Така онази сестричка и синът ми няма повече да се видят. Никога. Лично аз ще се погрижа. Стига. Стига, моля те, стига. Тамара. Тамара. Може ли да поговорим? За какво? Заради теб загубих много неща. Не ме карай да загуби достоинството си. Тамара, моля те. Забрави какво ти казах, Алехандро. Беше грешка, признавам. Не искам повече да се връщам на темата. Просто... Разбери ме. Никога не съм имал намерение да събуждам подобни чувства от теб. Не съм искал да те нараня. Е, да. Откъде да предположиш? Аз винаги съм била без значение в твоя живот. Не. Не е вярно и ти го знаеш. Аз те ценя, Тамара. Не е истина. И ако искаш да знаеш, не искам твоето приятелство. Щом не можеш да ме обичаш, по-добре остави. Не искам трохи. Прости ми. Не съм искал да те нараня. Но го направи, Алехандро. И то доста добре. Моля те, разбери ме. Аз не искам да загубя приятелството ти. В момента си на път да загубиш моята любов към теб. А това е много по-страшно, Али. Но в крайна сметка, какво значение има? Прости ми, но не мога да ти отговоря. Не е по начина, по който ти искаш. Алехандро. Але, дай ми една възможност. Може да те накарам да се влюбиш. Винаги съм била край дъщеря ти и край теб.
Но истината е, че ти предпочиташ да си губиш времето с някаква си сестра. Е? Добре тогава. Забрави за мен. Моля те. Не искам да загубя най-добрата си приятелка. Най-добрата си приятелка. Най-добрата си приятелка. Само това ли представлявам аз за теб? Благодаря. Не ми трябва твоето приятелство. И знаеш ли, остави нещата така. Какво стана, мамо? Успя ли да пуснеш обявата? Да, още утре ще почне да излиза във вестника. Надявам се, че апартаментът бързо ще се даде под наем. Мариана, дойде ли си? Да, в спалнята е. Чудесно. Кики, кажи на сестра си да дойде и после се затвори в твоята стая. Защо? Защото аз казвам. И не мърмори. Добре. Случило ли се нещо, госпожо? Вие с Летисия ме излъгахте, Мариана. Искам да ми кажеш истината. Кажи, Мариана. Така ще се успокои. Вие, че знаете истината, госпожо. Унази нощ аз бях с Томас в апартамента на Фернандо. Не те ли е срам? Защо обвиняваш Летисия за собствените си грешки? И не ми се прави на невинна. Много добре знам, че ти си излагала пред Дона Карлота. Единственото, което казах и което продължавам да твърдя, е, че не съм направила нищо, за което да се разкаивам. Каква лицемерка! Но на мен тези не минават. Не се сърди, мамо, аз си прощавам. Честна дума, ако някой тук е с чиста съвест, това съм аз. Мариана не заслужава да проявяваш разбиране, дъще. Но, мамо, тя ми помогна да се отърва от Томас. Трябва да й благодарим, не мислиш ли? И мине и присно и во веки веков. Амин. Господи, не е лесно. Не е. Не. Никак не е лесно. Майко, как си? Добре съм, добре. Хубаво е, че си тук. Трябваше да посетя Хисела. За щастие вече е много по-добре. Да, така е. Да знаеш как се радвам, че дойде. Трябва да говоря с теб. За какво, мамо? Все за същото. За брат ти, Алехандро. Ти си толкова близо до Бог, Исмаел. Нека го помолим заедно да помогне на брат ти да се вразуми и престане да прави глупости. За какво говориш, мамо? Не се е скарал с Тамара. Разбил е сърцето й. Горката съсипана е. Мамо! Да, да. Ти знаеш, че Тамара винаги е обичала Алехандро. Че обсипваше с обич и грижи не само него, но и дъщеря му. Така е, нали? Какво ще кажеш? Да ги оставим сами да решават проблемите си, мамо. Няма защо да им се месим. И ти ли ме изоставяш? Мамо, това, че не мисля като теб, не значи, че те изоставям. Те са възрастни хора и знаят какво правят. Остави ги сами да решават. Остави Алехандро да живее както иска. Не можеш да го заставиш да прави каквото ти кажеш. Добре, сине. Добре. Ще видим. Оскар, колко ще минеш да ме вземеш? Извинявай, Летисия, но ще трябва да го оставим за утре. Оскар! Изникна нещо спешно, трябва да го свърша. Но аз обещах на Томас да отида след обед. Томас ще трябва да почака до утре. Ние с теб имахме оговорка, Оскар. Не се безпокой. Аз ще изпълня своята част, а ти изпълни твоята. Ако по твоя вина утре не се видя с Томас, ще направя и невъзможното да не видиш повече Мариана, разбрали? По-добре, не ме заплашвай, малката.
Ти имаш по-голяма нужда от мен. Тъй, че се успокой и помни, че тук аз определям правилата. Тъжна си, защото мама ти се скарали. Не, за друго. Добре, ще ти разкажа. Напоследък получавах любовни писма. Наистина? И от кого са? Там е работата, че не знам. Много са хубави. Но не знам кой ми ги изпраща. Ще ми се да е един господин, с когото се запознах в болницата. Но не, той не ме забелязва. Най-лошото е, че започвам да се влюбвам. Трябва да откриеш от кого са писмата, сестрички. Толкова съм объркана, Кике. На всичкото отгоре, Оскар току-що ми призна, че е влюбен в мен. Мислех, че той иска да ти бъде само приятел. Аз също. Но днес ми каза, че ме обича. Свари ме неподготвена. Не знаех какво да кажа. Бях много притеснена, Кике. Страхувах се. И все пак думите му ме трогнаха. Може би и ти се влюбваш в него. Не. Не, Кике. Невъзможно е. Та аз едва го познавам. Макар че след преживяното разочарование, думите на Оскар до някъде ми помогнаха. Той е много мил, но нищо повече. Я да те видя. Как си? Щастлива. Щастлива, че сме пак заедно. Не мога да повярвам. Това трябва да се отпразнува. Бях затворена в клиника за лечение на алкохолици, а ти ми предлагаш питие. Какво си мислиш? За мене? Да не помисли, че е за... Виждам, че си напълно възстановена. Но всеки момент пак мога да се разболея. Извини ме. Вечно се караме заради този твой проклет порок. Не, не. Ти ме извини. Сипи си. Можем да празнуваме завръщането ми и без да пия. Не, накараме да се почувствам неудобно. Да забравим това. Толкова ми липсваше. Имам нужда от теб, скъпа. Не сипвай толкова захар. Така го обичам. Дано утре наистина успееш да дойдеш с нас вкъщи. На Хисела ще е много приятно. Разбира се, ще бъда тук. Знаеш ли? Благодаря ти. Исках да ти питам нещо. Нямаш нищо против, нали? Мама ми каза, че си имал неприятности с Тамара. Да. Какво стана? Нали знаеш? Влюбена е в мен. А най-лошото е, че не знам какво да правя, защото не искам да я загубя като приятелка. Според мен е въпрос на време. Рано или късно, тя трябва да разбере, че не я обичаш. Да, но е трудно. Освен това, и мама ми се сърди. Мисли, че аз съм виновен за всичко. Ама и ти като че ли не я познаваш. Знаеш каква е мама, не обръщай внимание. Мама винаги обичала всичко да е както тя каже. Да, и най-лошото е, че в повечето случаи постига своето. Виж себе си. Какво?
Искаше от малък да учиш за свещеника и ето, че скоро завършваш семинарията. Чакай малко. Ще посветя живота си на Бога, защото това е моето призвание, а не защото майка ми настояваше. Да, така е. Но не отричай, че тя доста повлия на твоето решение. Знаеш го? Е, да. Не мога да го отрека. Но да говорим за друго. Кажи ми... Видя ли? Какво стана с сестрата? А, видя ли? Ами... Трябва да се видя с нея преди да напусне болницата. Надявам се утре да я видя и да говоря с нея. Знаеш ли какво? Какво? Много се радвам, че пак си влюбен. Изяж тази пастичка. Благодаря, не. Откакто съм тук, всеки ден ям пастички. Нямаш представа какво означава за мен Мариана. Не бих искал никога да я загубя. Всичко е вече готово, детето ми. Щом дойдат баба и дядо, си отиваме от дома. Не искам да си тръгна, без да съм се сбогувала с Мариана. Не се безпокой, скъпа. Тя надали ще се забави. Не може ли ти да я доведеш? Искаш да ти я доведа? Добре. Сега се връщам. Ела, ела, ела. Ела тук. Какво има? Кажи ми, клюката, какво стана с Оля с писмата? Мълчи, не знаеш какво стана вчера. Какво? Не ме плаши. Мариана заварила господин Вилялба да се целува с доктор Галиндо. Теб търсех, Мариана. Простете, господин Вилялба, но не мога да говоря с вас. Позакъснях и в операционната, сигурно ме чакат. Само за минутка, моля те. Трябва да асистирам при една операция на доктор Рамирес. Наистина нямам време. Моля те, това, което имам да ти казвам, е много важно за мен. Наистина няма да ти отнема много време. Защо по-добре не отидете при годиницата си? Доктор Галиндо може да ви чуе. Извинете ме, много съм заета. Не мога. Но откъде го измисли? Доктор Галиндо не ми е годиница. Тогава предполагам, че вие с докторката сте големи приятели. Да, познаваме се от доста време. Ясно. Значи за това приятелството ви е толкова близко. Да, да, но аз исках да поговорим за друго, не за приятелството ми с Тамара. Господин Вилялба, нямам време да споря с вас. Мариана. Мариана, нямаш представа колко много значиш за мен. За каква ме смятате? Да не мислите, че съм лесна плячка. Аз не съм такава, за каквато ме мислите. Стойте далеч! Не ме докосвайте! Не се безпокой, Хорхе. Само ще проверя някои неща и отивам да спя. Цяла нощ не можах да мигна. Защо? Сара е в Мексико. Сериозно? Мислех, че ще стои в клиниката поне 6 месеца. Да, и аз. Дори не ми съобщи, че си идва. Прощавай, Оскар, но ще трябва да забравиш за твоята авантюрка. Да не съм луд. Особено сега, когато Мариана скоро ще бъде моя. Слушай, не се забърквай с това момиче, Оскар. Не ти подхожда. Какво си мислиш? Искам само да я вкарам в леглото си, да я поразвратя. Ами Сара? Да, ще трябва да се отърва от нея, за да не ми плаши рибата. Какво си намислил, Оскар? Нищо страшно. За какъв ме вземаш? Просто ще видя какво ще направя, за да не ми пречи. А и никой не може да гарантира, че няма пак да се пропие.
Направо не мога да повярвам. Умът ми не го побира. Но е така. И най-лошото е, че Мариана си правеше илюзии. Мислеше, че писмата са от господин Дилялба. Слушай, аз онзи ден видях как... Добро утро. Здравей. Здравей, Мариана. Сулейма ми каза какво е станало, но трябва да знаеш, че господин Вилиалба се опита да ме целуне. Ама, че целувач се извади. Първо доктор Галиндо, а сега и теб. Внимавай, Ева, може следващия път да си ти. Не се прави на палячо. Очите му. Погледна ме сякаш... Те се блече цялата, нали? Не, Сулейма. Гледаше ме толкова нежно. Толкова искрено, че за миг и на мен ми се прииска да го целуна. Мариана, този тип е цял Казанова. Какво да правя? Сърцето ми повтаря името му с всеки свой удар. Но знам, че не бива да го обичам. Той иска само да ми се подиграе. Да, ще бъдеш поредното му завоевание. Може пък да преувеличавате и да не е толкова лош. Така ли? Тогава защо сваля Мариана, като има връзка с доктор Галиндо? Стига. Ами ако само си въобразявате? Да, бе. Ами да? Защо бързате да си правите изводи? Може пък да е свестен човек. Като говорим за вълка... Добро утро. Добро утро. Добро утро, докторе. Между другото, докторе, не знаехме, че имате годеник. За какво говориш, Ева? За господин Вилиалба. Апропо, хубавец си. Ева, не бъди недискретна. Остави, Мариана. Всъщност, няма защо да крия, че имам връзка с него. Да, Алехандро е голямата ми любов. Ти защо още не си облечена? Знаеш, че доктор Рамирес те чака в операционната. Веднага отивам, докторе. Извинете. Хубава работа. Е, аз да вървя. Разбира се. Прощавай, че ти се меси, Оскар, но мисля, че трябва да подкрепиш Сара. Много е трудно да се пребори с алкохолизма. Имаш право. Не се меси. Тя се бори упорито с болестта си и заслужава възхищение. Но ти трябва да я пазиш, за да не се пристрасти отново. В момента мога да мисля само за Мариана. Никога не си обичал Сара, нали? Колко мелодраматичен си, Хорхе. Любовта е много глупаво чувство. Хората се измислили, за да не изпитват вина, че се желаят. Тогава, защо се ожени за нея? Всеки брак е по сметка. Аз се интересувах от парите й. От положението ѝ. А и не е толкова грозна. Слушай, Оскар, не бъди жесток. Когато говориш така, се срамувам, че съм ти приятел. Имаш право. И аз се срамувам, че се срамуваш, че си ми приятел. Не ставай смешен. Да не вземеш сега да се биеш в гърдите. Спомни си, че и двамата не сме безгрешни. Защо по-добре не помислиш колко пари влизат в джоба ти, от покупката на ефтени материали за строежа. Усмихни се. Много сте красива, госпожо. Радвам се да ви видя толкова оживена, трезва. Да. Чудесно е, че се отървахте от този порок. Вие сте много смела. Не, Хуана. Бях много слаба. И затова толкова години търсих убежище в алкохола. Оскар се отчужди от мен по моя вина. Не говорете така, госпожо. Това е истината, Хуана. Но сега нещата ще се променят. Сега съм готова на всичко. Ще се боря да спася брака си. Нямаш представа колко много значиш за мен. Няма да крие, той е голямата ми любов. Доктор Галиндо не ми е годеница.
Извинете, дали госпожица Мариана вече излезе от операция? Бих искал да говоря с нея. За какво? За да й кажа, че... Просто дъщеря ми днес излиза от болницата и не ми се ще да си тръгна без да й кажа, че... че бих искал отново да я видя. Господин Вилиалба, не ви ли е срам да завъртате ума на момичето, след като излизате с друга? Моля? За какво говорите? Я стига. Не се преструвайте. Мариана ви е видяла да се целувате с доктор Галиндо. Гледахте 8-и епизод на мексиканския игрален филм «Романтични преживявания». Филмът е обработен в студио Доли.